Искате ли да хапвате нещо изключително вкусно, хрупкаво и едновременно с това здравословно? Днес споделям любимата си рецепта за бързи банички с оризови кори. Започвам с места. Разбърквам 2 яйца в купа. Към тях добавям високопротеинов скир, който ще даде страхотна текстура, и опаковка свежо котедж сирене без лактоза. Разбърквам всичко много добре, докато се получи хомогенна и кремообразна смес. Следва тайната на хрупкавостта. Взимам кръгла оризова кора и я потапям за няколко секунди в чиния с вода, за да омекне. Слагам лъжица от плънката в центъра и внимателно сгъвам кората от четирите страни, оформяйки спретното правоъгълно пакетче. Нареждам баничките в тава върху хартия за печене и я намазвам с малко мазнина с помощта на силиконова четка. За финален штрих и още по-богат вкус ги поръсвам с осам. След това ги изпичам в предварително загрята фурна, докато придобият този неуспим златист загар. Хрупкави отвътре, сочни отвън и перфектни за вашия режим. Опитайте!